Започва борсовата информация на AgroTV. Аз съм Георги Коситасев. Здравейте! Като реакция на спирането на износа на пшеница от Индия, цената на хлебното зърно в Париж вчера скочи с близо 22 евро до 438 за тон, а в Чикаго то поскъпна до $12.47 за бушел. Към тези търговски сътресения се прибавят и проблемите със сушата в големи части на Съединените щати, Индия и Европейския съюз. Подобна е ситуацията и при царевицата. Вчера тя остана на зелено и на двете борси, като в Европа достигна 372 евро за тон, а отвъд океана до почти 810 цента за бушел. Заради поскъпването на палмовото масло, цените на маслодайните соя и рапица също продължиха нагоре. Соята до $16.56 за бушел, а рапицата до близо 880 евро за тон. А ето каква е ситуацията днес към 12 часа българско време. След вчерашното драстично поскъпване настъпи успокоение и във вторник септемврийският контракт на пшеницата във френската столица тръгна надолу, отчитайки спад 6 евро и 25 цента до 432 за тон, а при декемврийските доставки поевтиняването беше с 7 евро и 75 цента до 425 и 25 евро за тон. Царевицата също остава на червено и юнските доставки загубиха 4 евро и 25 цента до 368 евро за тон. Чикаго при днешната предборсова търговия юлските доставки на пшеницата записаха минус 16 цента и половина до $12.31 за бушел, а царевицата от същия контракт поевтиня с 7 цента и половина до $8.02 за бушел. Цената на юлския овес се понижи с 9 цента и половина до 630 за бушел, а при ориза имаше минус 14 цента до $17.68 за 50 кг. Днес до 12 часа българско време рапицата от августовските доставки в Париж загуби 4 евро и 75 цента до 874 евро и 75 цента за тон, докато юлската соя отвъд океана поевтиня с 5 цента и половина до $16.51 за бушел, с 39 цента до $82.60 за фунт падна цената на соевото масло, а соевото брашно записа минус $1.10 до 412,50 за тон. На селскостопанската борса в Ешборн промени в цените нямаше. Обезмасленото сухо мляко струва 3900 евро за тон, маслото се продава за 7088 евро за тон, а 100 кг от картофите за преработка за 26 евро и 10 цента. Петролът днес смени посоката и върви нагоре. До 12 часа българско време американският суров нефт поскъпна с 61 цента до $114.81 за барел, а сортът Брент се продаваше за $114.98, отчитайки плюс 81 цента. Природният газ се продаваше за $8.09 за мегаватт час, като цената се покачи с 11 цента. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.